Даниела Станева, представител на www.garden.bg. Всеки път толкова класа, толкова красота и днес за сетен път си избрала нещо, което със сигурност вече съвсем ни пренася през вратата в коледния дом. Точно така. Живи клонки, нали така? Точно така. Не, живи са клонките. Те задължително трябва да бъдат живи, защото говорим за коледната трапеза. Ние ще наредим коледната маса. Точно така. Ще направим не само това. Значи, говорим за коледната трапеза, която е официална, която е най-големият християнски празник. Така е. И поради тази причина всичко на масата трябва да бъде нещо, което веднага ме пленява, е дренчето, дреновите клонки. Ще стигнем до дрена, но добре, нека да започнем от него. Защо в коледният венец, който ще сложим на масата, има дрян? Защото дрянът, той носи здраве по стара българска традиция. Така че и задължително е, ако искаме да го направим българско, да присъства дряна. Но мен ми се иска да започна от този край на нашия плод. Защо? Значи много е важно. Със сигурност ти сега ще кажеш защо избра точно от тази посока да започнем обяснението за нашата коледна аранжировка. И със сигурност мисля, че е много важно колко е висока масата, на която ще поставим коледната аранжировка. Това също е важно и също какъв е размера на масата. Сега, защо започваме от този край? Защото когато говорим за представената пред зрителите коледна аранжировка, ние трябва да направим няколко уговорки. Първата уговорка е, че тази коледна аранжировка аз предлагам да бъде в златно, защото златният цвят, той е цвета на светлината, цвета на родения Христос, и в чест на светлината, която ще победи мрака на зимата, съм избрала златният цвят. Но, ако нашата обстановка наоколо не подхожда златният цвят, тогава коренно трябва да бъде различно това, което представяме. Трябва да се съобразим с цялостната коледна аранжировка, която имаме в дома. Да, това е първото. Трябва да съобразим с аранжировката. Значи, като гледам как вие сте се аранжирали, в този случай задължително трябва да сложим нещо червено. За да повикаме останалите цветове, които присъстват в стаята. Точно така. Започваме да работим, защото знаеш, че след малко ще ни притиснат с времето. Искам още нещо да кажа. Значи, това, което искам да кажа е, че при аранжировката трябва да съблюдаваме и приборите, сервиза, който е на масата. Ако е едноцветен сервиз, няма проблеми да има много цветове в украсата. Но ако е шарен, както е в случая, тогава сме задължени да използваме само един цвят. В случаят червеното няма да стои лошо, защото има червеното. Така, още нещо. Сега, салфетката, това е, как да кажа, акцента, тя също трябва да носи коледен мотив. Не само това, да съответства на елементите от коледната украса на масата. Цветовете, добре. И тук сме в злато. Много красиво се това е първи вариант. Втори вариант, когато искаме да имаме клонче, спокойно можем да сложим едно клонче и трите свещи да ги подредим, и по този начин в средата на масата има коледен елемент. Тогава вече като салфетка ще поставим тази салфетка с клонката, и ако забелязвате, ето това, тази камбанка тук съответства на камбанките на покривката, т.е. всичко сме го вързали. Във всичко ли си толкова задълбочена и гледаш надълбоко? По-скоро прецизна. Сега, коледния венец. Коледният венец е... Виждам, че е много нисък, Дани. Не е от тия набъбналите с стърчащи клонки. Доста е обран, може би, за да можем да се виждаме, когато седнем на масата. Това е едната причина, а другото е, все пак, той е на масата. И когато се сложи коледната украса, значи той не трябва да бъде, как да кажа, не трябва да изпъква толкова много. Какво е особеното и на каква концепция съм построила своят коледен венец? Значи на концепцията на троичността, Светата Троица, Бог, Син и Дух. И поради тази причина
Ето на триъгълник поставям най-големите топки, за да бързаме, защото ти казваш, толкова добре го правиш, че аз те слушам. Защото ще ни притиснат. Сега тук отново с тройки, топчици завързваме тези три. И сега, за да получим пирамидата, която ни е необходима, между тях поставяме панделките. И така, от голямата топка през това се получава една пирамида. И ето по този начин... Фокус-мокус, ето ти, украсена масата. Гостите влизат и веднага им се иска да кажат чин-чин и да започнат да празнуват. Точно така. Хубаво, ти взе сега хубавата свещ тук в средата. Я ми кажи как да определя бройката на свещите. Има ли някакво значение? Бройката на свещите е много важна за Коледа специално. Значи могат да бъдат според желанията на домакинята, но най-добре е да бъдат 7. Защо? Защото първата свещ е за Исус Христос и неговото, за това, че се е родил и носи светлина и радост на земята. Втората свещ е за семейството и децата. Третата свещ е за приятелите и близките. Четвъртата свещ е за родината, за мира в страната. Петата свещ е за тези, които са изпаднали в нужда, които имат притеснение, които имат нужда от помощ. Шестата свещ е за тези, които страдат, болни са, имат нужда от благословия за здраве. И седмата свещ е за цялата Вселена, за мира по земята. Ама, че трогателно. Аз настръхнах, хора. Не знам дали някой все пак си помисля в това, което ти каза. Обикновено правим всичко, за да си подхапнем по-скоро. А ти вложи толкова сърце в това, което предлагаш, че всичкото повече сентимент, отколкото... Коледната трапеза е ритуална. Би трябвало тези неща да се спазят. Дами и господа, на здраве и приятно подреждане на коледната аранжировка. Весели коледни празници! И на тебе от сърце. Благодаря. Реклама.